Здравейте! Време е за следващата ни лекция. Пред нас сега е Алекс Танев. Алекс има около 20 години опит в разработката на софтуер, като се е занимавал с най-разнообразни продукти. Бил е security консултант, занимавал се с penetration testing. В момента е CTO на една компания и той и неговия екип в момента разработват един продукт, за който той ще ни разкаже в момента, който е свързан с сигурност в безжичните мрежи. Алекс, ти си. Благодаря. Всъщност това, което сега ще ви разкажа, беше представено на OpenFest през 2011 година, като съвсем нова услуга, съвсем ново нещо, което бяхме направили. И сега ще имаме възможност да видим какво е развитието, вече 2018 края, и как се случват нещата в тая сфера с безжичната сигурност. Всъщност, какво представлява ВПА-сека? Различни хора ходят, снифят мрежи на всякакви места, след това ги събмитват в нашия сервис. Ние идентифицираме WPA-2 хендшейкове, съответно поддържаме база данни от различни речници, с които работим, а други контрибютъри стартират един скрипт, т.е. скрипт ходи, сваля избрани речници срещу избрани мрежи, ръмва ги локално, за да провери дали ще оцелят някои от тези пароли. Съответно, хората могат да използват графичните си карти за това и така нататък. А резултатите се връщат обратно към ВПА-сек. Накратко, това е нещо, което прави услугата. Тя е изцяло open source и данните, които събираме, като се започне от кепчерите и се стигне до самите кракнати речници, също свободни в реално време за сваляне. За да постигнем това нещо, ние използваме различни други компоненти с отворен код. И тук съм сумаризирал накратко кои са те. За да идентифицираме речниците, за да идентифицираме хендшейковете, ние използваме HCX Tools, което е един сюит от различни средства за работа с Capture файлове. Това е сравнително ново поколение софтуер, който се развива от около година. При това използвахме AirCrackNG. Имахме изключително много проблеми, нали, за които мога съвсем отделно да, може би, можем да направим съвсем отделна лекция за това нещо. Но bottom line на това е, че използвайки HCX Tools, ние имаме възможност наистина първо да направим принципно нов модел на атаката, също една безжична мрежа, и съответно да идентифицираме всички възможни и необходими ни параметри, за да проникнем в тая безжична мрежа. Другото парченце софтуер, което използваме, е Router KGAN. Това е генератор за пароли по подразбиране, използвани от различни телеком оператори. Знаете, че много телекоми, потребителите се абонират, казват, искаме да имаме интернет, те ти дават заводския рутер за без пари да си го ползваш. Появява се един сит, едно име на мрежа, която е някаква си. Казват ти, това е паролата. Много често потребителите тези пароли не ги сменят, първо защото им изглежда, че са достатъчно рандом, което на тяхна гледна точка е сигурно. След това те си ги набиват по различните девайси. Телефони, лаптоп и компютър, каквото там дойде. А да смениш паролата, това значи отново да смениш на всяко едно крайно устройство. И хората, това нещо, практиката е показала, че не го правят. За много от тези устройства се оказва, че алгоритмите, по които се създават тези пароли, също са базирани, да кажем, на BSIDA, на Wireless MAC адреса, грубо казано, или на парченци от СИДА, и те не са толкова рандом, и ние на базата на съвсем публично достъпна информация, ние можем да стигнем до паролата, без да правим някакви невероятни изчисления и така нататък. За кракери използваме към този момент HashCat и John the Ripper, които в момента са state of the art софтуер, който
се използва за кракване на всякакви видове хешове, включително и тези, с които ние работим. Тъй като базата данни, която събираме, ние правим и корелация с Wireless Network Mapping от WiggleNet, ние знаем и къде се намират тези мрежи в един момент. WiggleNet е услуга, която пък е класическа wardiving услуга. Хората ходят, може да си го инсталираш на мобилния телефон, може да си го инсталираш на PC-то, на таблета и просто да прихващаш мрежите, които с тяхната локация, които са в обхвата на устройството. Статистиката към момента е такава. Събрали сме малко повече от половин милион хендшейка. Това е станало с 150 гигабайта данни нагоре, които са изпратени от 2011 до момента при нас. От тях сме успели да кракнем 28%, което е близо една трета. От тези 28%, пък 5% са тези направени, кракнати с дефолтните алгоритми, които хората са си взели и не са се сменили паролите. Което аз лично смятам, че е твърде висок процент и трябва да се направи нещо в тая посока. Тези резултати сме ги постигнали, като сме минали едва 9% от текущите речници. То се получава малко гонене на опашката, защото ако днеска сме на 9%, да кажем, утре много хора хванат, прихванат мрежи и ни пратят, този процент пада. Ако пък много хора от друга страна се включат и подпомагат процеса на кракване с техните майнинг, биткоин ригове, да кажем, тогава пък почваме малко по-бързо да се движим. Като цяло, на тази графика може да видите от 2011 до момента как се движи. Тази графика е правена последно преди 3 месеца. В момента сме даже и малко по-добре като резултати. В геодистрибуцията изглеждат нещата по този начин. Не знам колко добре се вижда, но може да видите, че на практика там, където има хора, има и wireless мрежи и се е намерил някой, който е отишъл и ги е прихванал. Съответно, виждате в Европа едно добра сатурация. Отделно има и в Северна Америка. Това е малко като тези снимки, сателитните, нощните на Земята, където показват къде е най-добрата икономическо развитие, там където най-много лампи светели. Сеща ли се? Ние на практика, като ги постигнем това нещо, виждаме там пък къде има най-много мрежи, които и някой активно работи по тях. На практика от нашите мрежи около 30% имаме за тях и геокоординати. Ще разберете малко по-нататък, защото това е много ценно. Нека сега да видим целият процес от началото до края, как се случва. Първо, за да започнем да работим, ние трябва да хванеме въпросния four-way handshake. То не е нужно да е целия и не е нужно да прихванем и handshake, как ще видим малко по-нататък. По стария метод, с който работи, да кажем, AirCrackNG сюта, ние атакуваме access point-а. Това значи, че отиваме, искаме да атакуваме дадена точка за достъп бежична. Трябва да има клиент, който се е закачил. Ние почваме да го бомбандираме с деаутентикейшън пакети, почваме да го заглушаваме и накрая се получава така, че той бива разкачен от access point-а, съответно прави на нова авторизация, ние прихващаме необходимата ни информация. Така години наред работеше този бизнес. То е много хубаво, обаче при една такава активна атака, тя първо може да бъде лесно забелязана, а отделно начина по който работиме ни показва, че се изисква множество ретрансмисии, които пък почват да ни изкривяват данните и може да се наложи да се прави AP Nonce Correction, за което ще ви кажа след малко. По-интересните са другите атаки,
които са възможни с HCX Tools, които не атакуват Access Point, а атакуват клиента. Клиента, който имате, примерно, вашия телефон, той има в него запомнени мрежи, в които вие сте се логвали. През определен интервал от време, той си ги търси тези мрежи, време на време казва, бе, аз тук познавам едни мрежи, дали случайно не съм и в рейнджа. Когато HCX Dump Tool-а види такова запитване, той веднага вдига ръка, създава една такава виртуална мрежа, казва, аз съм. Съответно клиента казва, ми аз ще дойда пък да се закача. И оттам нататък стават неприятните работи. Това е кофти, защото както си седим тук, хендшейка за мрежата у вас може вече да е в нечи джоб и да чака след това да бъде кракната. Нашкото наотгоре това ни дава възможност и да инициираме атаки от едно малко по-високо ниво, засягащи WP Enterprise мрежите. Което обаче сега няма да го засягам, защото също е тема на една малко по-задълбочена и дълга лекция. Много е важно, когато прихващате такъв тип пакети, да работите с тях в суров режим. Има редица тулове, които помагат тези кепчери, които сте прихванали, да кажем, няколко стотин мегабайта wireless трафик, да ги санитизират, да ги намалят, за да отделят само тези пакети, които би трябвало да са достатъчни за кракване. Обаче практиката е показала, че тези тулове не работят достатъчно добре. Счупени им е state engine-а и резултата след един такъв постпроцесинг на тези пакети е ужасяваща. Подобен тул, който не трябва да се използва никога, е да кажем WPA Clean, част от AirCrack NG пакета. Това нещо е хубаво. Някой, може и да съм аз, да пусне един pull request, да бъде изчезнат, да бъде изтрит от репото на AirCrack и да знаем, че повече счупени пакети, и то не е само счупени пакети, а счупени хендшейкове, няма да дойдат. Но това не се е случило, много хора го правят и това обикновено води до уж прихванати four-way хендшейкове, които дори да знаеш паролата, на практика няма как да бъдат счупени в последствие. Така работи цялата работа с кракването в последствие, когато стигне до този, който го краква. Това са вариантите за WPA. Това са двата варианта за WPA 2. Това тук не е WPA 3. Там е една отделна песен, за която ще засегна накрая. Когато имаме password кандидата, това е възможната парола, ние правим PBKDFSHA1, въртим 4096 пъти върху SID-а. В синьо, забележете, информацията, която ние извличаме от бежичните мрежи. Това, което сме прихванали. Това идва от capture файла. Възможната парола е тази. Изчисляваме премастър кия, след това имаме pairwise key expansion, се изчислява, което е просто една конкатенация стрингова. Съответно, ако е WPA2, минаваме с HMAC-SHA1 с HMAC-MD5 върху Apple, ако е WPA2 е с HMAC-SHA1, опита да се подобри положението с WPA2, доста, бих казал, неуспешен опит и да се затрудни процеса на кракване, да се добави AS-базирано вариант, който в последната стъпка да забави процеса на кракване, което обаче всъщност го забавя минимално. Тежката стъпка тук е тази най-първата процедура, която е да извърти PBKDFA2 4066 пъти. Ако съвпаднат съответно мика, който е прихванат по мрежата или Mesh Authentication кода, с този тестов мик, който ние сме изчислили в зелено, значи сме познали паролата и тя е тази наша. Това цялото ви го разказвам,
за да ви обърна внимание на следното нещо. Представете си, че имате един речник с възможни пароли. На него може да са добавени руенджинове, така че примерно всяка дума да бъде използвана от този речник възможна парола, като самата нея, като такава с добавена удивителна накрая, с добавена удивителна накрая или какъвто там речник или в обратен ред през някаква трансформация. Но винаги скъпата операция се прилага с варианта върху Effective Seed, това е името на мрежата ви. Това значи, че всъщност, ако аз имам една, ако имам много мрежи, които се казва по един и същи начин, да кажем Android AP, защото много от Android девайсите, това е дефолтното име за мрежата, аз мога с цената на еднократно превъртане на тази функция и единствено с прилагането на тези последните варианти, аз едновременно мога да атакувам всички тези мрежи. И всъщност скъпата операция да я направя веднъж. Когато атакувате някой конкретен, тук няма кой знае каква да лавера от това нещо. Обаче, ако имате няколко хиляди мрежи, нещата вече излежат по друг начин. И тогава нещата стават доста по-бързо. Тая таблица отдолу показва съобщенията, част от 4-way handshake-а, които тези сините поленца са извадени от къде и на базата на кои съобщения се изваждат, съответно какъв ще бъде резултата. Защото имате, грубо казано, два авторизирани хендшейк и неавторизиран. Неавторизиран става, когато някой просто въведе грешна парола, Access Point-а не го допуска и имате ето тези двата варианти, които го правите. Та това е стария метод, който ползвахме години наред. Наистина от много време работим по този начин. Преди няколко години се оказа, че всъщност ние имаме доста събрана информация в нашата база данни и за такива, за които сме сигурни, това е паролата, се получава така, че не можем да я кракнем. Изчисленията, които бяха ето тук, прилагаме ги както трябва, обаче ние познаваме паролата. Оказва се, че това е проблем, който е свързан с така наречения AP Nonce Correction, който се получава, ако прихващането е ставало в твърде зашумена среда или много агресивно сме атакували access point-а, той започва да ни първо пропускаме някои от wireless пакетите. От една страна, те идва счупени и се дискардват. Съответно, access point-а започва да ги повтаря. Когато ги повтаря по спецификация, има едно поленце, което се казва nonce, и той почва да го инкрементира. И това е така наречения nonce correction. И се получава така, че от, ние смятаме, че сме прихванали един 4-way handshake, само че част от пакетите, на които разчитаме, са от един handshake, част са от друг handshake. Резултатът е uncrackable. Затова единственото, което можем да направим, е да се опитаме да инкрементираме въпросния nonce correction нагоре или да го декрементираме, или да го намалим. Нашкото наотгоре, ние не знаем всъщност какъв е рутъра от другата страна с какъв процесор е. Дали той е Big Indian или е Little Indian. И работата се оказа, че след като приложихме това нещо, Atom от екипа HashCat го имплементира първо в HashCat Suite-а, се оказа, че 5% от всички мрежи, които имахме, успяхме да ги кракнеме, когато започнахме да въртиме. Нали, с nonce correction със стойност 32, която не е малко. Пеналтито спрямо перформанс е около 3% на това. Лошото обаче, че в WPASEC, защото ние доста активно работиме по тая база и сравняваме с това, което имаме, се оказа, че имаме мрежи, които ги кракваме с nonce correction, който е, да кажем, 14 000. Което вече става
доста по-времеемко и изисква доста по-сериозен ресурс. Така че колкото и добри тулове да имаме, това са неща, които ние няма как да ги детекнем и да работим. Но тук bottom line беше, че ако работите по handshake, който трябва да атакувате по определен начин и не получавате задоволителен резултат, можете да почнете да играете с nonce correction. Статистиката, която тук може да видите, е, че за 30% от мрежите е трябвало да декрементираме, за разлика от 70%. Значи, като правите тестове, почнете от положителното. 90% от устройствата, които сме атакували, са били в Big Endian, когато сме работили тук в Access Point Nonce. Така че започнете с Big Endian промяна, вместо с Little Endian. Повечето устройства са Big Endians, които са по Consumer Market. Та до тук много хубаво, обаче все още ние не сме постигнали най-доброто. Ровейки се в базата, открихме така наречената нова PMK ID атака. Като казвам нова, тя в средата на годината беше обявена. На практика го направихме, Coordinated Disclosure направихме на DEFCON 26, последния. И всъщност Coordinated Disclosure представляваше, просто се разбрахме, че които работим в тая област. Едните релиснаха хешкет, който работиш с PMK ID, Mike или Zero Beat релисна това, който може да свали PMK ID-то. Аз пък добавих функционалността, която е за нашата система. Какво представлява PMK ID атаката? Тя се прилага за мрежите 802.11 IP, Q, roaming. И на практика в Information елемента и елемента има така наречен идентификатор на PMK-то, който се изчислява по тази стандартна формулка. Отново имаме една константа, добавяме MAC адреса на access point-а, добавяме MAC адреса на станцията, която се закача, върти едно SHA-2 в HMAC и до там. Толкова е просто, толкова елементарно, че доста време се чудихме защо никой не го е видял. И това всъщност е едно от нещата. Wireless е едно от нещата, които ако отворите спецификацията и тръгнете да я четете, ще се окаже, че да, нещата са вътре, но няма как да процеснем толкова много и да задълбаваме толкова много, за да разберем, че той проблема го има. Първо тук е напълно достатъчно да прехвалиме едва два фрейма, два пакета. Никакви простотии като nonce correction не ни трябват. Така че ние прехваним ли PMK ID-то директно, можем да го атакуваме и знаем, че няма да стигнем до uncrackable, освен ако няма някакъв проблем в фърмуера, да кажем на wireless device, с който работим. Или на аутентикатора, който да генерира грешни PMK ID-та. Мода в хешкет е 16800. Magnum добави в John the Ripper преди 2 месеца също поддръжка. На това. Отново, ако имате възможност и атакувате мрежа, не се мъчете с four-way handshake-а. Ако прехванете PMK ID-то, атакувайте първо PMK ID-то. Нека да стигнем и до варианта всъщност с какво да ходим. Сега много е гадно да ходиш с един отворен лаптоп или не слипнат, нали? Той там да ти грее в раницата. Затова се прилагат, се използват друг тип неща. На практика, това, което не знам как се вижда, е едно Raspberry Pi с един външен адаптер, защото вградения, знаете, няма добра поддръжка драйверна. Много е важно какъв чипсет ще използвате за този външния адаптер.
В момента най-добре се държат за нещата, които ние използваме реал тежките чипсетове. Това е обикновен рутер на тъпа линк с просто външна антена, която е карната тук на тупката и е изкарана. Демек, просто сме добавили външна антена, да имаме по-добра чувствителност. А това е същото Raspberry Pi, само че с една хубава насочена антена, която може да, така да хванеш доста надалече, доста хубави работи. Ние трябва да сме бързи и затова, когато си говорят различните устройства, и трябва да имаме достатъчно бърз процесор от друга страна, за да генерираме съответния пакет, който да му върнем. Изпадал съм в ситуация, в която Raspberry-то, въпреки че има много могъщ процесор, дори за такива работи, просто издиша. Но има, така да кажа, много варианти, с които може да се направят. Нищо невероятно специализирано. Може да ви прави впечатление един хед, който е с E-Ink направен тук. Това е едно друго дребно проектче, което така и не ми е останало време да го довърши. Идеята е тук да визуализира на E-Ink-а в момента какъв е статуса, какво е такова, какво е събрал. Но отново казвам, нищо невероятно. При събмитване на кепчерите в WPASEC-а, ние ги процесваме с HCX Pickup Tool, който е част от HCX Tools. Търсиме дали вече това точно същия хендшейк не е или PMK ID не е пускано в нашата база, защото ние можем да имаме от една и съща мрежа много наброй хендшейкове. Съответно, за всяко ново хендшейкче, което ние проверяваме тези, които вече са кракнати, дали паролите, които ги има при тях, не са случайно да съвпадат с същите. За да бъдем бързи, ние ползваме вече изчисленото PMK, което го имаме и си го пазим в базата. И това ни дава възможност всъщност ние да проверяваме десетки хиляди хендшейкове много бързо, без да правим тая тежка операция на сървъра и да ни трябва гъпъл на сървъра, да кажем. Ако тая работа не стане и не успеем да го щупим още тогава при събмишъна, ние пускаме рутер KGM PC. След това кюрваме уигъла за възможен геолокейшън на базата и ако все още нямаме информация за не сме успели да чупим паролата, ние тогава едва я пускаме на останалите кракери, които вече могат да я свалят и да работят. Тези, които помагат, пък пускат Help Crack. Това е всъщност един питонски скрипт, който работата му е да изтегля, както казахме, хендшейкове, да сваля речниците, които са специално направени. Те са уникални в целия си блясък. Правиме тази комбинация от ESID-а, която беше важна, така че да можем бързо да атакуваме тези, които са с едни и същи имена. И съответно, ако имаш достатъчно мощност, ние добавяме автомагически и повече речници. Защото има едно нещо, което се казва GPU Kernel Initialization Overhead. Това значи, че когато стартираме да кракваме нещо, приблизително според зависимост колко GPU-та имате, какво е GPU-то, AMD ли е, NVIDIA ли е, се получава така, че имаме, да кажем, 15, 20, 25 секунди, за да инициализираме, да заредим GPU кърнала, за да може да го краква. И след това му даваме един речник, да кажем, с 1 милион кандидата вътре, които то ги мина за 3 секунди. Значи ние ще го учиме 20 секунди как да чупи нещо за 3 секунди, затова вдигаме и броя на речниците. Това също е една оптимизация, която много ни помогна да засиляме. Естествено, започваме от речниците с най-малък брой думи и продължаваме нагоре. Виждате как расте тук, хитовете показват всеки речник, колко пъти е бил свалян, за да бъде атакувана срещу него дадена мрежа.
Е, тук последния речник, който се казва Синец, който може да видите и на лайв сайта, също съдържа всички вече изчупени пароли. Той се апдейтва в реално време. В момента, в който имаме нещо ново, ние го слагаме и те са подредени там по частота. Така че, когато атакувате мрежа, когато не искате по някакви причини да изпратите при нас, силно ви препоръчвам първо да вземете ето речник отдолу, който е достатъчно малък. Тук на скриншота е 55, в момента е 60 000 записа, 60 000 кандидата. И на практика може да си го извъртите и на процесора, за да видите дали няма да сте оцелили нещо. Когато от друга страна този, който ръмва Help Crack, пък изпрати паролите, това е submission процеса, може да събмитнат една или повече пароли за една или повече мрежи. Сервиса е писан на PHP, съответно се наложи да направим и целият кракър на PHP, за да се случват нещата по-консистентно. Там пък правим обратното. Ако щупиме такава парола за дадена мрежа, ние пък търсим след това всички останали нещупени, които са със същите параметри. Намек с същия ACID или BUSID или адрес на клиента и го атакуваме обратно. Защото пък разчитаме, че хората могат и да реюзват пароли. Той си знае, че паролата кафяво слонче си я набива навсякъде. Тези пароли, които пък са счупени в рутер кейгена, те обикновено не са подходящи да ги използваме за нашите речници, те затова са изнесени в съвсем отделен речник, който се казва rkg.tht. И въпреки, че те са валидни и ние вече сме ги счупили, те седат на отделно. Да, може всеки да си ги дръпне и да си ползва с тях, но те не са толкова интересни. Та. След няколко години активна работа и ровене в тези кепчери, мога да ви кажа, че това е от време на време доста забавно, от време на време изключително досадна работа, защото говорим за милиони пакети. И открихме едно много сериозно количество от дефолтни алгоритми. За някои от тях сме пуснали към съответния доставчик на телеком услуга, да им кажем, вижте какво, момчета, това, което правите, не е окей. Тази парола се генера така, така и така. Моля, бъдете така добри да смените с нещо по-рано. Съответно, според обратната връзка, обикновено е плачевна, по някое време сядам и го добавям в Router Cage MPC, софтуера за генериране. За тези, които са директно, да кажем, бъсит адреса на АП-то е паролата, там въобще не се занимаваме да им обясняваме, че са тъпи. Те са тъпи. Отделно открихме и доста валидни кейс-пейсове. Това значи, че ние все още не знаем какъв е алгоритъмът, по който е генериран, но знаем, че примерно са 10 цифри, 10-тични. И това ще помогне на някой, който би атакувал нещо подобно. Има доста хора, които се занимават с ревърс инжиниринг и когато някоя тъмна, студена, зимна вечер нямаш какво да правиш, дърпаш кърнала и почваш да си играеш и да извадиш алгоритъма отвътре. Там е по същата схема. Накрая произвеждаш един алгоритъм, ако го има вътре в firmware имиджа и ние на базата на данните, които имаме събрани, съответно пък валидираме, че да, всъщност сме оцелили правилното нещо. Това е много забавно. Докато разработвахме атакуващия тул с колегата ZeroBit, пък нацепихме всякакви странни бъгове в драйвери, в линуксовия кърнал и какво ли не. Просто съм дал два, които съсетихме, те вече са фикснати, но това също смятам, че е полезно за всички, защото по една или друга причина те ни пречат във всекидневната работа. А всички тези драйвери, които ползваме, те трябва да стават все по-добри.
Тук съм абсолютно на едно мнение с Боян Коснов. Вчера и той разказа да точно тези работи, как някой направил нещо и го фърлил и после и на други хора страдат. Ако страдаш два дена и прескочиш проблема или го ръкаваш, добре. Ама има такива, дето страдат, нали, с месеци. Доста направихме по оптимизацията на бързодействието в те General Purpose кракери, които са Hashcat и John the Ripper. И съответно, въпреки че вече сме опрели според мен момента, в който нямаме какво повече да направим, сигурно винаги има още някаква дреболия, която можем да изтискаме, защото ако говорим за и дори 1% подобрение, когато говорим на един по-сериозен скел, то 1% може много бързо да се материализира в много киловати ток или много часове и дни време, които трябва да изчакаме. И не на последно място, базата данни VPAS, която сме събрали, се оказа, че е много полезна за Open Source Intelligence средства. Давам ви пример. Преди няколко години правихме penetration test в Африка за една банка. Преди въобще да стигнем дътата и да отидем до Африка, ние проверихме дали някой случайно не е ходил там да прихваща нещо и се оказа, че някой е ходил случайно, е прихващал и не сме ние. Да, не ма, ние видяхме около банката какви access point е имало около централата. Те бяха прихванали АП-тата в банката. На шкутно отгоре се оказа, че пък ние отново по случайност, без да знаеме, сме кракнали тези пароли. И докато стигнем вече там на място, неотдалечено, естествено, абсолютно разрешено, вече бяхме проникнали в мрежата, защото бяха реюзнали пароли, те не бяха точно същи, бяха много близки. И ние вече успяхме да проникнем доста навътре. Като стигнахме, не си губихме времето хикс дена да се занимаваме с първия penetration, ние отидахме и правихме remediation. И хората бяха много щастливи, защото на все пак да отидеш там някъде, ти имаш доста си ограничено време, трябва нещо да свършиш доста бързо. Така че ето ви един пример как това ни помогна. И съм сигурен, че това може да помогне и на други за напред като база събрана. Накрая да ви кажа какво друго възнамеряваме да направим с VPAS-ек. Сигурен съм, че има страшно още много дефолтни алгоритми, които са някъде завряни в базата. Доста е неблагодарна работа и всъщност това е един вид математически главоблъсканици. Сега да видиш сега как от басида, нали, какво е правил, примерно добавил 16, качил го на корен и така нататък му направил нещо и накрая изплюва някаква парола. Така че ако някой му се забавлява, ще се радвам да драсне два реда. И да видим дали от примерите, които вече сме кракнали, можем да изведеме каква всъщност е формулата за генериране на тези пароли. Голяма част от тези дефолтни алгоритми и кейспейсове са разхвърляни по всякакви форуми, wiki-та и така нататък. Така че когато ходиш, правиш penetration тест някъде, ти почваш да търсиш. Нали? Има няколко места, на които почваш по различните форуми. Но мен ми се иска това, което ние вече сме го събрали, да добавим такава функционалност, която да можем да го визуализираме и някой с просто търсене. Аха, това е примерно телерутер, еди какъв си, еми е този дефолтния кейспейс, който примерно да атакуваме. Друго, което смятам да направим е да добавим и къстъм рулове, защото голяма част от речниците ни, те са генерирани от свободни източници, като дъмпове на Wikipedia, читанка сме събрали за България, някакъв стар дъмп. Те ще бъдат много полезни, едва когато обаче добавим и рулове, защото хората така работят. Интерфейса, който ще го отворите на VPAS Extane Forage, ще го видите, че е изкопан от 90-те години, защото web development-а съм малко скаран с него. Така че пък някой, ако има желание да го направим, това е най-дея малко по от към юзабилите да го погледнем, ще се радвам.
някой да удари едно рамо за това, защото в момента наистина е стил 90-те. Ще пуснем някакво API някой ден, само че нямам време за това, така че ако някой му се играе с нещо конкретно, може да ми пише и ще му извада кепчерите, които му трябват, или хендшейковете, които му трябват. И съответно трябва да се подготвиме за VPA 3. Там е доста по-различно. Много голяма част от нещата са заменени. Там се стои стария хендшейк, който го знаем, само че пъмъкъто вече почва да става рандом генерално през един кратък интервал от време, така че няма смисъл да го атакуваме по този начин, защото няма да ни даде необходимата информация. И там начинът за атака е всъщност ще бъде най-вероятно отново APLS, да мек ще атакуваме клиентите. Ще трябва доста по-убедително да се правим на Access Point. Но за това ще го мислим малко по-нататък. Нека все пак да се появат и първите устройства, които го поддържат, защото в момента само в лабораторна среда тези работи ги правим. С VPA 3, аз поне не знам да има клиент само устройство, което в момента да го поддържа. А пък гледаме, че към 2018 година все още се мъчим някакви лепове да махнем и VPA. Малък е процент, ама все още ги има. Всички знаем, че е щупено и не трябва да ги ползваме, ама си седат хората, си ги търкалят. По същата схема, по която не се сменят дефолтните пароли, по същия начин не се сменят и рутера, така че ще чакаме явно да дойде големия ток, да удари там, да гръмне и тогава да го фърлят. Това е, благодаря ви. Мисля, че нямаме време за въпроси, така че... Имаме време за въпроси. Имаме ли време за въпроси? Имаме време за въпроси. Има ли някой желание да зададе въпрос? Качена е вече презентацията. Аз да питам за... Обче ли? Не, няма. Давай. Да питам за WPA3. Каза, че ключът е много... Премастър кия се сменя често. Често или наистина трябва да се направи онлайн атака, защото четох в някаква статия, че офлайн атака няма да е възможна, но не уточниха дали изобщо няма да е възможна или това, което каза е по-вярното, че в някакъв конкретен интервал от време ще е същия ключ. Значи двете неща са верни. Трябва да се направи онлайн атака при всички положения, но тя няма да бъде онлайн brute force атака, така че да пробваме речника, а ние ще трябва да атакуваме на този simultaneous authentication of vehicles в насаето, трябва петата и кютата да им атакуваме и на двете страни. Така че всъщност ние ще трябва да започнем хендшейка, да генераме наши, да брутфорснеме на клиента, за да продължим напред, за да стигнем да извадим такъв хеш, който можем да атакуваме. Защото ние винаги дори срещу VPA 3 да пуснем текущите тулове, ние ще прихванем 4-way handshake, но той вече не е базиран на PBKDF2, а е базиран на абсолютно рандом генерирана стойност. Така че ние няма да има какво да кракнем. Той затова имаше и forward secrecy там, защото то се сменя и на практика почва да се криптира с него. Но да, и двете неща са верни. Онлайн ще бъде атаката, но няма да брутфорсваме. Отново няма да имаме възможност директно да брутфорсваме с паролата. Там просто ще се прилагат други методи. Работим по това нещо, но там ще се изисква... Разбърто няма да направи. Така да кажем. Освен ако не измислим междувременно нещо по... Знаете, че има OpenCL и за гъпълто на разбърто. То умряло, ама както и да е. Друг въпрос? Ами мисля, че няма, така че благодарим ти. Мерси.